Преди 2 месеца си напуснах сигурната работа в IT сектора. Чувствах, че вече ме изцежда. Заминахме за Тайланд с моя приятел на почивка. Хем исках да направя такъв рисков ход. Хем обаче, след като нямаш план Б, е малко страшничко. Да, бях си събрала някаква сума пари, но все пак знаете какво е чувството да нямаш стабилен месечен доход. Това, което реших да направя, заминавайки за Тайланд, да не мисля за нищо и да изчакам отговора да си дойде сам. Някак си знаех вътрешно, че ще се занимавам с социални мрежи под една или друга форма, но не знаех точно как. И в крайна сметка, когато се върнахме, напуснах. Знаете, още на първата седмица звъннах на една приятелка, която ми беше отправила предложение да стартираме този бизнес с ролерите. Те и се обадих да я попитам дали предложението все още важи. На нея трябваха примерно няколко дни, за да реши всъщност дали иска да бъде all-in или не. Върна ми обаждане, каза all-in съм и започнахме бизнеса аз, тя и моя приятел. Това, което направихме първоначално е да поръчаме от абсолютно всички възможни китайски сайтове такъв тип ролери и да видим какво ни им е наред. Споменавала съм и друг път, те, че бяха изключително твърди. Имаха едни кукички, които скубеха косата и аз пробвах да спя с тях, но видях всъщност колко е неудобна цялата работа и това, което решихме да направим е да започнем да ги произвеждаме тук в България. Аз така се зачудих, си казах, бе хора, какво да ги правим, нали, тия китайските ролери в момента, дайте ги хвърляме. И Дейни, всъщност моята колежка ми каза, знаеш, ако не ги хвърляш, защото все ще се намери някакъв разбираш да каже, същите ги има в Шейн, тогава директно отговаряш на коментара, режеш двата ролера и това ти е филма. И аз казахме, добре, окей, ще ги складирам в мазето. Вече стартирахме бизнеса. Пуснахме, мисля, че 1-2 видеа, как се прави и така нататък, най-различни видове туториали. Мисля, че още на третото видео имаше коментар, има ги същите в Шейн. Спомням се, че това беше късно вечер и се казах, Мише, сега какво ще отговаряш на тия коментари? И аз си лягай. И на сутринта просто се зачудих, сега има ли смисъл да отговарям на хейт коментари? Обаче си казах, добре, окей, сега когато живота ти дава лимони, направих видео отговора на коментара и познайте. Това е видеото, което стана вайрал, благодарение на което аз стигнах до по-широка българска аудитория. От тогава всъщност вие не спирате да ни заливате с поръчки, както и ние няма да спрем да ви помагаме да направите най-красивите кадри с ролера. Чао!